Знаете ли, че соковете Ван Намен са единствените сокове, които се предлагат в ресторант със звезда Мишелин? Немският бранд Ван Намен започва историята си като малко предприятие преди повече от 100 години. Първите вкусове сокове включват класическия сок от ябълка, сока от круша и нектара от червен касис. Днес соковете Ван Намен се нареждат на едно ниво с висококачествените вина, когато става въпрос за комбинирането им с храни. Това е потвърдено от известен сомелиер, носител на престижната титла Master of Wine, който споделя, че точно като виното, добрите сокове предлагат невероятно богатство от аромати. А продуктите на Ван Намен наистина успяват да поставят акцент върху храната и да акомпанират нейните качества. Всички над 30 продукта са натурални и перфектно съчетават киселинност и захар. Не просто сок, а емоция. Ако искате да направите ежедневието си по-изискано, да подобрите бизнеса си, да изненадате партньорите си, доверете ни се. Предлагаме селекция необикновени продукти. Сето, това е всичко.